SureCheck. Точен по всяко време. Здравейте, аз съм Весела и темата на днешния епизод е правих секс без презерватив, болен ли съм? Ще си припомним някои от нещата, които сме ви казвали и преди и които е много важно да знаете преди да започнете да правите секс или ако вече правите секс. Всъщност, често вашите съобщения започват нещо от сорта на здрасти, Весела, правих секс без презерватив, дали е възможно да съм се заразил с нещо. И естествено ние първо реагираме с защо без презерватив? Нали сме казали, че когато няма презерватив, няма секс и така нататък, но ето сега ще разгледаме няколко случая и ще ви разкажем повече за болестите. Обучение с Love Guide! И сега един анонс. Ако си от София, си на възраст между 15 и 18 години, имаш интерес към темите, които обсъждаме тук в Love Guide, искаш да бъдеш полезен както на себе си, така и на връстниците си, в линк под видеото можеш да намериш описание за регистрация на обучение, което ще проведем на 28 и 29 март. Ако се регистрираш, ще ти пиша на лично с повече подробности, а също така ще можеш да се запознаеш и с част от екипа ни. Yes! Консуела! Идвай насам! Както знаете, целият ни канал е посветен на това да ви научим как да се пазите и да не си причинявате бели. Защото наистина сексът може да бъде удоволствие и в повечето случаи е, но може да бъде и опасен. И ако си мислите, че преувеличаваме думата опасен, то тогава ви давам за пример едно съобщение, което получихме съвсем скоро. А то беше съвсем наскоро правих секс с почти непозната, беше без презерватив, сега май нещо съм се заразил, защото от пениса ми излизат странни зеленикави секрети, при уриниране много ме боли, когато получавам ерекция също много ме боли, дали е възможно да съм се заразил с нещо? Не, разбира се, че е възможно. И сега, за да избегнем такива съобщения и ситуации, ето нашите съвети. Сега ви казвам следното. Няма какво да се чудите, особено при толкова явни симптоми, директно отивате на лекар. Знаете, момичетата на гинеколог, момчетата на уролог. Недейте да чакате от само себе си да ви мине, защото нещата може да станат още по-сериозни. Например, за щатите статистиката е следната. 20 милиона нови случая на сексуално предавани инфекции има всяка година, като половината от тях, подчертавам половината, т.е. около 10 милиона, са при хора на възраст между 15 и 24 години. Защо? Защото в тази възраст хората правят повече секс, по-вероятно е да имате нови партньори, повече партньори и най-малко, защото много от вас ги е срам да си кажат, че когато няма презерватив, няма да правят секс с партньора си. И затова после, за съжаление, се случват такива неща. Трите начина да си спестите тези главоболия, а те наистина понякога могат да бъдат супер страшни и неприятни, са като: първо, тествате се периодично; второ, правите секс с презерватив; и трето, говорите честно и спокойно с партньора си. Какво значи да се изследвате периодично? Ако сте под 25 години, веднъж в годината е добре да го правите. Ако пък имате нов партньор, т.е. всеки път, когато имате нов партньор, е добре да се изследвате. Или ако знаете, че този партньор е имал и други партньори, или че има повече от един освен вас, за съжаление понякога и това се случва. Ако ви е казал, че преди някога си е имал сексуално предавана инфекция, просто е добре поне веднъж годината наистина да си правите такива изследвания. Защото това е добре както за вас, така и за партньора или партньорката ви. Самите инфекции имат три различни причинителя. И нали знаете също така, че освен спин има и други такива болести, които са много гадни и си остават за цял живот. Така, ще ви ги прочета, защото не са една и две. Хламидията, гонореята и сифилиса са бактериални инфекции. ХИВ, гениталния херпес, брадавиците и хепатита са вирусни инфекции, а трихомоназата и срамните въшки се причиняват от паразити. Без, разбира се, да се превръщаме в медицински справочник, накратко сега ще ви разкажем по-малко за всяка една от тях. Сифилис. Периодично лекарите в България алармират, че отново има бум на сифилис. Сифилис се предава по полов път или по време на бременност от майка на дете, или от орален секс, или целувка.
Симптомите се проявяват до 3-4 седмици след заразяването под формата на раничка на входа, през който е влязла бактерията в тялото. Може да е по главичката на пениса, ануса, ректума, шийката на матката, сливиците, устата, въобще къде ли не. 7 до 10 дни по-късно се увеличават и лимфните възли около мястото. Хубавото в случая е, че сифилисът е лечим, ако бъде открит на време и се прилага правилно лечение, както на заразения, така и на неговия партньор. Гонорея или известна още като трипес. Предава се чрез сексуални контакти, като жените най-често могат да бъдат безсимптомни носители на микробите. А именно, просто можем да бъдем носители и да заразяваме мъжете, с които правим секс, но ние самите да не знаем за това, защото при нас няма симптоми и не сме разбрали, че сме болни, съответно само пренасяме насам натам, ако правим секс без презерватив. Инкубационният период е от 2 до 14 дни при мъжете, а при жените от 7 до 21 дни след заразяването. Ако не се хване на време, води до наистина големи осложнения и при двата пола, като включително и стерилитет, което означава, че не може да имате деца. Добрата новина е, че се лекува лесно с антибиотици. Трихомоназата е друга сексуално предавана инфекция, която отново може да доведе до безплодие при жените, а пък при мъжете е, както говорихме за трипера при жените. Те могат безсимптомно да са носители на тази инфекция, а именно да са болни, но да не знаят за това и когато правят секс с някоя момиче без презерватив, да я заразят. Повечето инфекции се установяват след като отидете на лекар, т.е. взима ви се секрет, правят се изследвания, излиза диагнозата и ви се изписва лечение. Въпреки, че вие познавате тялото си най-добре, все пак ще ви кажем кои са част от най-често срещаните симптоми, а именно парене и дискомфорт при уриниране, болки, сърбеж, дразнене в областта там долу, може да е ануса, пениса, вагината. Понякога също така някои от тези инфекции са съпроводени и от подуто гърло, подути лимфни възли, болки в гърлото. Само че сега не се панирайте, защото това не е винаги, в някои случаи е така и това, че в момента може да имате болки в гърлото, по-скоро е грипа през февруари, а не защото задължително имате сексуално предавана инфекция. За да не се филмирате! Но, ако скоро сте правили секс без презерватив, или имате нов партньор, или имате подозрение, че вашия партньор прави секс и с други хора, просто отидете на лекар и се изследвайте. И също така го помолете и той да го направи и го правете всяка година, за да сте спокойни и всичко да ви е наред. Обаче, нещо много важно. Има такива инфекции, които дори когато си направите изследвания, не винаги може да се покажат до 2-3 седмици или месеци, че сте заразени. Така, например, е хепатитът. Понякога може да го носите много дълго време, месеци дори, преди да разберете, че сте болни. Разбира се, чак с кръвен тест и то поне 2 месеца след като сте се заразили. Ако, например, наскоро си имал рисков сексуален контакт и искаш да разбереш дали не си се заразил, например, с ХИВ, също обаче ще трябва известно време, не може да се разбере веднага. Лекарите съветват да е някъде след около 3 месеца, защото това е времето, в което тялото развива антитела срещу вируса и които могат да бъдат отчетени след изследване. Така че най-краткият отговор на въпроса дали мога веднага да разбера дали съм се заразил с еди какво си, отговорът е не. За повечето неща не може абсолютно веднага да се каже дали сте се заразили или не. И дори някой път някой да ви покаже някаква картина, че сте абсолютно здрав, това ще е по-скоро с задна дата, а не към днешна. Затова, единственият начин да спите спокойно е като просто не се срамувате да кажете, че няма да правите секс, ако няма презерватив. Защото в крайна сметка после вас ви боли, вие давате пари за лекарства, вие се лекувате едно известно време и само на вас ви е гадно. Имате пълното право да кажете, че ако няма презерватив, няма секс и няма нищо срамно и нищо лошо в това и може да гледате отново нашето видео, което се казва именно така, няма презерватив, няма секс. Много често ни пишете, че примерно сте правили секс без презерватив, защото ви е било за първи път и е било неудобно сега да кажете на момчето, ама ти защо си без? Или някакви такива неща, или дори да не е за първи път, няма значение, няма абсолютно нищо срамно в това. Наистина, това си е ваше право и вие така се пазите себе си и тялото си. Това означава, че вие сте отговорни към себе си и към здравето си.
не ви прави по-тъпи или скучни. Или някой, защото казал, че така проникването щяло да бъде по-лесно, като няма презерватив. Това са пълни глупости, който ви го говори това, въобще не го вярвайте. Толкова за днес от мен, дано не съм ви оплашила много, но пък все пак се надявам да ви е светнала червената лампичка и винаги помнете презервативи, презервативи, презервативи! Не мога да го изкръща, защото и без това седите, ще си помисля, че нещо. И молим ви, абонирайте се за нашия канал в YouTube, който гледате в момента, Love Guide. Цъкнете subscribe. Благодарим ви. Чао! Чао, извинете.